Българи в чужбина. Отидохте, напуснахте родина, изкитате се по света. Не може там приятелство да има, като вълци единаци сте сега. И всеки бори се за по-голяма плячка, да грабне, да отнесе като играчка. Затой загърбил е родина, баща, деца, жена, някого очакват. И майки често си поплакват. И ти реши да се опиташ по чужбина да поскиташ. Преди да започне деня, извади вързопчето родна земя, полей го със сълзи и пак прибери. Дните преброй, откакто си тука. Не, нямаш време за скука. На работа една и втора, за повече не искам и да споря. Телефон, новини, телевизия, малко ще оправят твоята визия. Ще спрат сълзите в очите ти, да чуеш нещо за България, промяна някаква да има, да се завърнеш в родина. На улицата излез сега, ще срещнеш много усмихнати лица. Това не е усмивка от душа, както усмихваме се у дома. Толкова много хора и пак самота.